Нина от Холивуд. Снимките в Холивуд унищожиха кожата ми, но решението беше в родината, споделя българската звезда. За 10 години актрисата от Дневниците на вампира харчила непосилни суми за хидратиращи процедури след всяка снимка, козметолози, за над $1000 за сесия. Резултатът – дехидратирана кожа и алергични реакции от химикали. През 2020 в София Баби показала как да приготвя домашна розова вода от градински рози. Помислих си, толкова просто не може да е ефективно, но промених всичко с един опит. Кожата се хидрати дълбоко на седмица, порите се стегнаха видимо за 2 седмици, спря скъпите тонери, спестява $15,000 годиша, алергиите изчезнаха напълно за един месец, мейкъпари изпитат. Коя е тайната? Ако знаех това преди Дневниците на вампира, щях да спестя $1000 и много страдание. Българските баби знаят повече от Холивуд. Практичен съвет: потопете 2 шепи пресни рози в 500 мл вряла вода, оставете 24 часа.